Мъж върви по стар път. След него куче. Не говори, не лае, не изпреварва. Просто върви. Винаги след него. В дъжд, в жега, по камъни и прах. Когато човекът спре, то сяда. Когато тръгне, пак тръгва. Не пита на къде, не иска обяснение. Просто вярва, че пътят е общ. Понякога човекът се обръща ядосан. Защо вървиш след мен? Нямам нищо за теб. А кучето само маха с опашка. Защото за него нищо значи всичко, когато идва от този, когото обича. На края на пътя, когато вечерта пада, човекът сяда уморен. Кучето ляга до него. Без думи, без очакване, само присъствие. Кучетата не търсят смисъл. Те носят смисъл. Верността не пита защо. Тя просто върви с теб до край. Понякога най-верният приятел е този, който не говори нищо, но винаги върви до теб. А ти имаш ли свой верен приятел, човек или куче, който не те е изоставил никога?